Я кажете сега, какво ви е усещането за Team Boom Fest? Ами, както миналата година, не мога да го опиша, сигурно с думи. Просто трябва да дойдете. Следващия път, ако сте пропуснали този, до година се надяваме да се видим отново. Брутален фест, може би най-бруталният в България за тази година. Тук сме да дадем максимума от себе си. А увеличиха ли ви са феновете след първото издание? Те не са само от фестивала, ясно е, но тук сте намерили сигурно и друга публика. Със сигурност. Може би ние много пъти сме коментирали с него, че миналата година след като слязохме тук от тази сцена, реално разбрахме колко сериозно и отговорно трябва да се отнесем към абсолютно всичко, което правим. Не, че преди не сме били сериозни и отговорни, но... Да, със сигурност създавате модел, имате много фенове, много последователи, които ще направят това, което ви правите. Със сигурност. Точно така, затова ние се стремим да даваме най-добрия пример и те гледат от нас и попиват. Тоест, ако ние направим едно добро дело и се включим в една добра кауза, ще го направят и те. Тази година каузата на фестивала е безопасен интернет. Всички ние сме в интернет почти 24 часа. Вашия съвет какъв е? Ами да бъдете отговорни на първо място, тъй като интернет, колкото са му плюсовете, толкова са и минусите. Така че просто трябва да бъдете много внимателни. Да си опичат такъв и да внимават какво правят, защото трябва тук да има някой. Ето тук едва му държаме фенките и изпращаш целувки. Това е най-хубавото. Добре, така с една дума, какво послание ще отправите към всички ваши фенове, които са дошли тук или които ще ви гледат след това? Искаме да им благодарим, защото ние сме Торино и Пашата заради тях, заради вас. Никога да не се отказват от целите и от мечтите си, защото само най-смелите успяват и стават винаги номер едно. Така че никога не се отказвайте от това, което искате и вървете само напред. Супер сте!